Привет отново. Сега тук ще разглеждаме набързичко така един стрелкави мотоцикл, който го намерих случайно. И то е интересно, че е изцяло в метална кутия. Просто така ми попадна. Но се признавам, че този вред не ми е много познат. Не съм търсил всъщност схемата, но аз се погледнах. Имаше един друг мотоцикл, който беше популярен от края на 80-те години, обаче не го взех. Аз взех този по-стария. C57 66-та година. Сега, между другото, аз рядко виждам с запазено предно тяло, не е стрито нищо. Рядко попадам на такова, иначе повечето преснимат, сложат отгоре плексиглас, който просто няма да стане, не ми харесва как ги правят. Сега, тези сонди са така малко необичайни. Мисля, че аз имам този тип с крокодилчетата, ако сте ги виждали. Те изчезнаха, не се намират даже в обитацията. Голямо съжаление, но аз поне имам от тези. Бяха 3 типа най-различни. Тук, даже тук виждам, че са 2 модела. Поне. Те са си напълно различни. Няма значение. По принцип имам всичките сонди. На почти всичките съветски мотоцикли. Хубавата новина, че днес сутринта получих СМС от Български пощи, че вече трудят мотоцикл японския на Хиоки е вече в България, на митница. И аз само трябва да попълна документи, за да го освобода. Той е от 67 година, ама е на Хиоки. И интересното, че на Хиокито няма никакви живи роднини, няма никакви чертежи, нито нищо. Обаче механиката му е много интересно направена. Но за това ще говорим в следващите клипове. Така, сега да не се отдалечавам от темата. Сега това нещо го взех. Просто намерих абсолютно случайно. Както виждате, много добре изглежда за годините си. Ето тук, както виждате. Да, сондите би трябвало да влиза без проблем. Тук мажно влиза. Тук има малко люфт. Тук това се оправя за люфтовата. Ето, влиза се окей. Сега, между другото, забелязвам тук, че някак си е сцапано тук на металното за паралакса. Е изцапано. Дали е пипнато, не мога да ви кажа, защото аз я го отварям. Така, гледам, че механизма му добре изглежда от тук. Така, я да видим тук. Правила, включение прибора C57. И тук е показана рисунката. Как се включват сондите. Тези нарисуваните са тук съответно, тези горните са тук. Сега ще го отворим. Просто ми е любопитно това вътре, как е изпълнено. Забелязвам, че мажно са движи винта. Ако не изкочи някаква болечка отвътре, няма да се очуда. Между другото, аз съм намирал и пари, така че такива подобни уреди. Ама не точно мотоцикл, но аз съм намирал скрити пари от уреди купени от Питака. Това беше много смешно. Но това беше отдавна. Сега какво виждаме тук?
Не е повредено. Тук, както се виждате за тази батерия, не е толкова повредено, това може да се почисти. Интересен шунт има. Такъв не съм виждал. Много исках да купа един мотоцикл, който е български, електронно едно. Той, значи, има около 10 шунта. Той е абсолютно на световен рекорд. Няма никъде в света друг мотоцикл с 10 шунта. За онези години говоря. Сега тук виждам, че не е пипано. Погледнете, те са запечатани тук с боя. Ето тук е запечатано. Нали, с маркировка. Значи не е отварено. Това е много добре, че не е отварено. Така. Сега. Но предполагам, че не е отварено или е слагано в по-късно в последствие. Трябва да видя тук как е изпълнено. Но това е много интересен на шунта. Аз затова исках набързо да го покажа. И после аз в следващия клип ще ги разпечатаме тези неща. Ще видим как работи. Тук има някакво леко нащърпване. Дали от бакелите идея си нямам тук. Но тук като гледам не са пипнати и не би трябвало да има проблем. Но тук забелязвам все пак на старо ръда, че тук сякаш е запоявано. Виждате ли, че тук е лъскаво. Тук е по-матово. Тук по-не се вижда добре. Но няма проблем, те могат да се презапават наново. Сега има много по-качествени припои. Даже ми се взема от японските и тях да се ги презапая. И виждам, че те имат и тук някакви с боя масното и тук. Явно за да не отпадна гаранцията, предполагам само. Сега. Тук. Аха. Значи тук виждам този винт. Тук тези двата. Ето и тук ги виждам. Значи тук според мен е имало пломба. Само че не знам дали ще стигне паметта на телефона. Но ще ми е любопитно тук отворим, защото плана ми е да го отворя по-нататък. Сега път това не ми стига. Ще извинете само секунда да ви. Така, продължаваме тук, където бяхме стигнали. Намерих една отвертка, но аз съм си ги забравил вкъщи. Но нищо. Така, това отварям важно. Но да видим тук. Тук сякаш някой се е опитал да го извади. Това това е въшък, да. Това е въшък. Значи, това означава, че трябва да го извадим въшъка. Аз имам много съветски уреди, ама с червен или с зелен въшък. Ще питам да го извада. Добре. Сега питаме. Малко странен ми идва това въшък. Ето го питам. Да, някак си е мажно, лепкаво. Да. Така. Извинявам се, че не бях добре позиционирал камерата. Просто трябваше да го видя отблизо. Мисля, че имаше въшък в някои телевизионни приемници, ама те бяха с червен въшък. С син и с зелен мисля, че бяха. Нямам вече спомен толкова години. Така. Да. Това направо нужно ми изглежда, но
Нищо да. Сега ще видим тук. Толкова лепкаво, че да се нямат. Това ще ми повреди общарското тлето. Боже. И това бе, човек. Да. Сега е момента на истината. Да видим какво се случва. Ти гадаща. Така. Сега ще видим какво се случва. Но имам чувството, че за първия път разпечатвам запечатам мултицет. За първия път му свалям восък на мултицет. Аз съм свалял други уреди. Особено захранващи устройства. Такива има български. Те бяха с червен восък. Не знам защо ги ставаха нашите. Но на съветските си бяха с зелен восък. Си спомням, но това беше много отдавна. Няма никакво значение. Ако някой от вас има такъв мултицет, нека ми напише в коментарите, че наистина си има такъв восък. Или е слаган допълнително, не мога да кажа. Я по това. Не бива да го пипам това. Пръст. Сега момента на истината. Да. Това е. Внимателно отваряме. Виждате, че не е отворено. Както е купувано това нещо. Даже сега ще увелича с камерата. Да погледнете отвътре как е. Това са много интересни превключватели. Аз такива съм виждал само единствено на Симпсън съм виждал такъв тип. Това или според мен може да е копирано или от след войната помощ от Ленд-Лиз, нали, едно време като са им доставали американски чипове, те даже са им копирали помпите за гумите. Това е толкова смешно беше, че даже имаше една история. По време на срещата в Потсдам, нали, Сталин трябва да чака американски президент. И като дошъл американски президент, нали, слязал там, посрещна нещо такова, обаче била до нещастие изпукана една от гумите. И един американски войник извадил помпа, голяма колкото мултицета и започнал да я помпа гумата. И съветските войници гледали като някакси все едно са от друга планета. И той ги смъмрил жестоко и им казал, каквото те вадат американците, те, съветските войници, така трябва да се държат, все едно ги имат тези неща, все едно са ги виждали. Това е малко така, не знам защо. Но е много интересно направено тук. Даже ми се струва, че това дълго време е стояло на светлина, защото виждате тук как е пожълтяло. Тук нормално се върти между другото. Ледните превключватели, то е направо. И особено огромните резистори, които се виждат тук. Ето и тук има и жичен резистор. Сега даже аз ще чакате само да махна капаците. И сега ще видите тук предната част. За какво става въпрос. Това е значи капсуловано, както виждате тук. Няма опасност. Понеже аз знам за един мултицет, но не искам да му споменавам името. Той е малко такъв
с радиоактивен циферблат. Но не искам да споменавам. Тя, за това нещо ще говорим по-късно в другите клипове. Така. Тук изглежда много добре, няма окисление. Абсолютно си е ново. Не виждам тук някакви повреди или някакви външни интервенции. Това е такъв жични резистор. Малък. Даже прекалено малък за онези години. Сега ще видим какво пише тук. Интересно. Аз ще опитам да го разчета. Какво пише тук на листчето. Не мога да го разчета. Трябва да го вдигна това нещо и да го разчета. Но виждате тук как изглежда. Много добре вързани проводниците. Но аз такива не съм виждал. Ето тук пише на резисторите 240 кОм, 300 кОм. Това са доста големи резистори. Даже толкова добре и професионално е направено, че даже имам чувството, че това е по-скоро лабораторно измервателно устройство, отколкото за битови нужди, което е наистина така. Аз така си мисля, че това е само за лаборатория, не е за битови нужди. Защото вижда, че този има просто е така по-професионално е направен. Не е както останалите чешки. Да? Даже тук виждам като китенак сложено на основата. Това е за сега. С един момент само да видя тук какво е. Тук, че не ми е познато. Това е тук за шунта. Мислех, че така е направено. Не, няма външна намеса. Значи, това означава, че няма какво да го пипам или да оправям нещо по него. Мислех, че е развалено. Но той човека казва, че работи. Само да погледна тук. Това е боята, там е капната. Тук е капната. Да го виждате ли? Това е бежево на цвята капната боята ми. Добре. Но сега, за съжаление, нямам време да пробвам как работи. Но сега ще оставя това за следващите дни. Обаче ми направи тогава впечатление, като го видях уреда, колко е запазен циферблат и се викам, това не е работено изобщо. Така. Че аз съм ударил джакпота с напълно изправен уред, без щупвания, без замърсявания. Даже ми направи впечатление, че има гумено уплътнение. Повярвайте ми, направи ми впечатление, че има гумено уплътнение, което рядко виждам в такъв тип уреди. По-скоро има в тези лабораторните устройства, ги има с гумено уплътнение. То се предполага, че ще работи някъде на прашно място или там подобно. Но сега ще кажа, аз съм доволен и това. Не лоша покупка за тези пари. Така. Този, който е пазил човека и се грижа за урeda, си е бил голямо късметлия, че разплува с такъв уред. Та само погледнете за сонната колко са масивни тези неща. Обаче това е направо бежу шунта. Направо си е бежу. Как е направено, така е сгърната,
После от тук така. Доста пипкава работа. Добре, време е да го затваряме и да приключваме прегледа. Не падна това. Долу падна. Нищо няма проблем. Я ще го затворим. Да ми прави така. Ще видя къде падна долу и ще го намери. Ала после ще го сложа, да не ми се навежда. Така, ами добре, да приключим за днес. Това е, което видяхме тук. Аз имам за това нещо. Дето да си мери, той предлагаше в допълнителна кутия, но му казах, че имам. И нямаше смисъл. Изглеждаш презапазено, но аз го имам. Малко по-лошо състояние. Я да видим тук стрелката. Как стои. Даже е добре позиционирана. Ами това беше от мене, така че чао, до следващия път. Ще говорим още между другото за японското и ще искате повече да свобода от митниците. Да мине всичко без проблем. Така че чао.